nigga, drop a nigga, then drop a saddle. Like a shit, yeah. I just got up to it, right back, yep, I'm back at it, yeah. If you know just like I know, these niggas be capping, yeah. All they make believe shit, you need to quit rapping, yeah. Cause you got stuck with a key, you need to quit trapping. I pop my shit for fun, I be smoking on it, Sasa, sipping, nigga, people do. These niggas talking about that shit, but they know ain't no cut. Този коментар е закачен. Инстаграма няма бан. Мяпеса, чучуку. 18 паунда от кой? О, шит, Калуян Тенков изпрати 18 евро сега и чувствай се маняк, пускай ги в газа, да, чисти холдинга, той е SMG, кажи на тия шибани кури, имат ли пари? О, шит, да, плащаш ми и получаваш комплект, о, шит. Да, Шумиковичен в SMG на песен, майка му да е баше, слушаш сега. Искаш поздрав? Плащай, обаче е скъпо, трябва да е над 30 евро да чуеш името си в песента. Получавам известията директamente лайв, за видеото ти горе и директно ти го пея. Аз ще ти смея и пак се идея, няма да обиждам, само ще те хваля. Плащай си маняк, направо ще те подпаля, да, слушай се. Убивай. Be your favorite fighter tonight. Някой ми прати 1 евро, сега ще получиш само палец в револют и няма да се правиш, ще се правя на луд. Да, днесницата тук е Джейсон Фон. Папо някога, аз съм Тор. Върта чука и се чудя дали не съм за затвор. Oh shit. Ако имах толкова в килията, маняк щях да се превърна в шипания Тони Старк, да изкарам аз крилата и да излетя. Обаче маняк, ти ма шибнаха отзад, лязоха и ма нападнаха. Мейле брат, те сте туда мадафаки, бози ми тия тупаки. Не е проблем, маняк, ви сте ни жени. Ти маняк удреше като жена, ще те кръстезина и ще те наеба педал. Стойката ми почна да свети, някой ме наблюдава през нея, май маняк. Нещо се случва, аз ли съм тупак, нещо ми примига, това е много странно. За пръв път го видях, виж го се и ти. То става тука, защо свети това? Няма батерия, някой ме приба. Желю какво ми даде да не е свързано с Мосад. Мамка му деба, аз ги думкам по халат. О, шит. Oh, yeah, big time, yeah. Long time no see, Simon G. You a rapper? Yes. Oh, shrooms. Валдан, кой? Валкодин Калчев 50 евро. Listen to my motherfucking song, Валкодин. Yeah. TCP Glock, Валкодин. Слушай
слушай сега, фолк един, много геста, много дикармин. Аз съм във Варна, ма не съм Аладин. Ислямския джин, нищо го прикрим. Няма да пим и няма да се крием. Ние сме от Партан Варна, слушаме сега. Викаме ги много геста на поляната. На поляната. На поляната, Саймаджи е там с катаната. Слушай, аз съм Рагнар Лон, брат, обичам този път и чул се, обичам този сок. Мога да бъда и твоя секс-бот, мога да бъда и твоя пинг-понг, кинг-конг излиза от гората, брат. Много съм кефя, аз съм маняк, аз съм бя, слушай Бокотин. Много геста, да, ние ще ги гърбим. Русата ми пука от сливени вода. Тя ще влезе в Варненска гора. Чакам да приеме този шипон на underground fight. Мамка му дай няма да даде назад. No shit, no way, не ми се смей. Аз съм Lil Wayne, ти си гей, мамен. Това тук е гейбен. Мафака, плата ми паклака, о. Кой са на шлаката, кой зе трепата Джо, о shit. Рики Роузе, искаш песен, живота не е никак лесен. Аноса на рози мисля, че ще бъде тесен. Вземи той 10 лев прав пъркът. Achilles, kill. Oh shit. Oh, so much energy. Yeah. Yeah. My motherfuckers come. Сумнен ми праща 50 цент за 50 цента. Няма да си го преместя, знаеш сега слай си компреса, спомням где са. Да, само първото име на хипът е много. Музикин колега, споко, amigo не смъкте пико. Аз се объркам, ти го праща снимки, мака и се мръснико. Shit, can you suck my dick, bitch, please? Oh shit, yeah. Александър е 1 евро и 11 цента, ти се баваш с батко, ще го кажа накратко, махай се от пико и дърпай някъде шматко. Може да е 1 евро и 11 цента, обаче няма да пия мохито с мента. I like that. Нещо ме стегна под гърдата, брат, нещо ме стегна, дали ще напускам този свят. Мамка му да еба, искам да замина по халат, къде е потата на Свети Петър, Филин Ведър, Чили Чедър. Don't die today, don't die on my motherfucking display. Тя е другата стая, Тифани го и за пей. But I'm still around. Иван 3 евро имал си дал си. Чувствай се, кращай се. Владимир Иванов 6 евро купи си сега. Едно една кутия цигари Дънхил. Не съм се напил, много съм мил, не съм ергена. Попити ви възпитаната версия братле. Тук малко underground, вулгарното момче. Юмит
Итали, Тим премина от турския underground в PSG 1,69 евро даде. Ефтино го даде, но ние пак го взехме. Хендъл на бизнес. Мисля, пращаш под 1 евро, моля те, мръсника. Натикай се на пико, озорики си яка, развържи малко колона. Да, Саймънджи е хулигана. Те пъра стела. Аз съм по-тема от разбиране. Ивайло Танасов 3000 нещо VND. I don't know what this means, but you can tell me in the comments how much exactly is this precisely, if you know what I mean. Нещо му болят ребрата тук, защо сега ги усетих, дали съм взимал пичо от ребрата, вероятно да. Валентин Димов 20 евро, не да шинови, слушай, зад ти си поп мобало, да слушай мало, лески, мело, you the king of New York, follow, cello, I think you are shinobi, my type, red bones. Йордан Костов, нямам пари, брат, като имаш брата. Данчо Костов, като имаш брати, ще изпеем един куплет на тебе. Саймън Джи, пускай скрини хорда, запомни си последната, пускай си файтю. Който ми праща заявки, ще бъде блокнат на момента в революция, който ще няма възможност даже и да се кефи и да праща. Това трябва да го знаете. Всеки, който ми праща заявка и иска да гърби от SMG холдинга, без да се е показал лицето и да се е направил кокенки от the streets, ще бъде блокнат. Който праща заявки е блок, но директно, прекалено лесно е. Не го прави, не губи достъп. Not today, don't die today. Болят ме с кулите и веждите мело, малко се вътъчам. Какво е много. Да, проблемът трансформираха много бързо се оправих, но търканията остават. Yeah, you professional, motherfucker, you professional. I give you this. You professional fighter, yeah. You fight them 3-1, yeah. Но знаеш какво? Ако това се случи в Мексико и пречукаш Менчо Уей, докато е в хили за разпит, али брате, тежко ти е горко. Просто докато ти свърши смяната, няма да има при кой се побереш. Гарантирано е рапидно. Сега от тук нататък е руманяц, нали знаеш, трябва да живеете вече в параноя. Welcome to my world, you son of a bitch. Беше файтър за 1-2 минути, ще бъдеш параноя за 1-2 години. Газа, мело, не забравя, андерграунда не забравя. Чакай сметката, камал, ще отиш на касата да знаеш. Няма проблеми, мога да изям тези топалки за закуска, но ти ще издържиш ли? Като взеш ти топалките, брат, няма да има камери, да знаеш. Колега Делта Уно, Менчо Уей. I show you who the fuck I am. Ще покажа, че не е TikTok само, но ще видиш. Да знаеш, маля. Аз те обещах и в пилията, нали? Издържай нервите си, брат, ти си на работа. Обърка човека, да знаеш. Няма, братле, знаеш какво момче съм, бе. Взем палки за добър ден, няма проблеми. Аз съм шматка. Сурбака има президент.
че не му е пусни жалба. Не съм ти казал името, аз не го знам. На кого говоря, аз не знам. Али брател, свидетелство на О, шит. Бащи кефа, бащи кефа да си тя с Испания, да пратя снимката ти и името, номера на бащата ти маняк, да стоя на 4000 км и да ми пратят за Нью Йорк, как взимаш тръбия, брат. I love this shit. Това какви снимки, бе, брат? Тук говорим за отмъщението на El Mencho Wade на двама редови. Пагони, униформи, стотъчи, magic, yeah, light switch, да, много лошо, че някой да направиш, абоната го няма в държавата, не може да направиш даже ответен удар, G.I. Joe Retaliation, yeah, I got that switch. Не знам какво ще правиш, напускаш корпуса или какво ще правиш. Заминай с радищата за някъде, брат. Няма да има прошка, да знаеш. Отдавна премина времето на милостивия. Абсолютно всеки, който се е позволил дисреспект, ще вземе къмшик, да знаеш. И точно пуската ще го вземе, да знаеш спокойно. Ще чакай ма само да се оправи схемите. Да си изиграеш шоу, като се е бял. И ще му кажеш ти отдолу за какво става просто. Викай ми Нострадамус, брат. Изчакай ма да се кача на лодката горе. Аз съм на казино сейфа руските изкушения. И тук ще падат. Хей, нега, хей, на ми. Ще четеш новини всеки ден от Сайма G. Oh shit. Yeah, light switch. Me nobody wish. Bitch, I came from nothing. I used to walk before we heard lips. Now I got that grip. Yeah, I got that grip. Не са само ушевите, ушевите бават презенташи. Yeah. But now I got that shit. Yeah, I got that shit. Аз ще ме науча. Ще се знае в андерграунда. И стана ти, bon апетит, и другия път е мъдички лиете и ще заставаш мирно, ще викаш си сеньор, El Mencho Wade. Шматка. Ще го възпитам много генста, да знаеш. Няма проблеми, аз палки ти ги взех за 2 минути и се реставрирах. Ще вземеш къмшик и ще бъдеш деактивиран повече време. Ерханджа Джамазиев, 3 евро 60 цента. Да ти шампанско ми плати, не е проблем. Чисто и си WG, нега плиз, сега знаеш за 30 куплет няма да има, но споменах и филмите. Чисто е са, да, над 30 евро вече е писата. Валентин Димов, 20 евро. Чисто е са генста Валю. Бъди Валю, хита бъди Валю, бандита. Имаш полза за 20 евро, но над 30% си ли ти цял куплет. Тук ме боли, какво направи ти, ребрата ми пренареди. О, шит, обичам болката си.
Дъркио, Валентин Димов, още 50 евро. Валю, ти заставаш. Обичаш песните си, слушай сега, слушай сега. Слушай, Валю, ти си след в облог, гекста шит. Те са от другата страна, ти са 63. Yeah, motherfucker, follow me. Аз съм Саймън Джи, Валю, bon апетит. Сега слушай, слушай, аз трева не пуша. Излязох вчера от кауша, ти ема на дупчика. Казвам ти честно, аз ще ги направя ресто. Ще чутянко, ще ги залива с бяло италяно песто от една друга държава, брат. Аз съм Тони Старк и ще бъда по халат. Хю Хефнер, брат, ще бъдеш с мен. Аз съм Лил Уейн и ти си биг фен. Валю, слушай, слушай, брат, за 50 евро ще ти пея за целия град. Сега слушай, да съм Лил, тъй си Кинг Бон. Мен казвам, че ще бягам като кон, ще те пуска през гората и нямам на заплата на майка и с устата и с палката, да, гене Бог, ръцете на земята, не ме бей, ще се мятам, да, дансинга в мамая, слушай сега до края, брат ми, бегне Красимира, Валю, чувствай се на Либертера, oh shit. Bon апетит, там Саймън Джи, Силвестър Минчев, 20 Cent, това ти беше, аз съм шибания, 50 Cent, my man, Пусна ли записвачката, Валю? Записа ли твоя куплет? Напиши на коментар, доволен ли си мен, стериото мен, с този гамент. Professional G. I love my followers. Те намаляват, това се ограничат. Сега ще ви пусна на коментар. Ай, пана си в Булбак. Мой да пращаш навсякъде хендъл по бизнес. Сега ще ви пусна на коментар. Ай, пана си в Булбак. Мой да пращаш навсякъде хендъл по бизнес. Здравей, Буко, как си? Здравей. Кой ще поръчам и кой ще дойде, няма да си ти докара нещо. Анатема, Виктор Качаров, you send me 10 евро, бруда, чувствай се. Все едно си гифнал 10 евро, обаче ги гифтиш 100% идват, разбираш ли? Не е да получа 3,60 и да ми то отразя и да викам Тохар. 10 евро, хендъл бизнес, Владимир Вутев, 2 евро, 12 евро. Пращай си, чувствай, сега ще обявявам. И после ще има и палец и коста. $15 тук за половин час, аз да говоря. $15, пък аз тук излупах си вече 200 евро за 20 минути в револют, 100% плюс лапалон. Да се оправят там. А ти знаеш какво правиш? Ти саботираш бизнеса. Не, аз си влизам в Ти създаваш? Не, аз отивам в моят си бизнес и ти бъде какво искаш. Ти отивай в твоя бизнес в OnlyFans, Да. защото ти и твоите акаунти, ти глобата си не е оправи на шано. Кой ти даде профила си вчера в TikTok? И това го има от цялата работа от 2000 евро ти се дава около 800, което пак е сериозна глоба, като се замислиш реално. Не, аз и другото го броя, значи таксита на Рози. Таксите на Рози станаха, чай, станаха 1000. Да не забравяме и 670 евро и в термето, дето прави сметката, станаха колко? 1,7. Да, така че... Пак тънко минаш, да знаеш. За толкова много underground, дето да създаваме, пак тънко минаш. Кой е underground? Аз нямам Инстаграм в момента, нямам връзка. Това, защото си една глупачка проста. Аз имам Инстаграм, имам 1000 човека, той е създаде today сутринта. Ти си една проста кеса, която си доста глупава. Сега ако седна на компютъра, ще създам един Инстаграм Харли Куин, курвата на Саймън Джи.
и ще го почнеш, ще го развиеш, ще го направи 30 хиляди, ти ще ревеш още една седмица. Ами нямам Инстаграм. Не мога от Чак моя го обясни телефон. на Инкет и на него му обясняваш, че нямаш Инстаграм. И той е готов вече, вика, аз съм сводник, той уни. Тя такова просто същество, разбираш. То, примерно, пише ти една ръчичка, ти запукваш гласови съобщения, еми, ела, Вълчо, изяш, ма, бахта в букука, разбираш. Букук в червата си, ти го знаеш. Да, бе, добре. Те го знаят и аз го знам. Аз съм наясно, ти къв букук си. Ти наясно ли си точно? Не съм. Наясно си, майка ти е наясно и цялата ти рода. Не, дори приятелки на майка ти също са наясно къв букук си и те онеде ни го казаха, а тя те защитава и си вика, естествено, че букука е качествен. Аз съм го създала, али, брате. Сега, Имам опит, нали така вика? имам опит, ти имаш опит. Майка ти се гордее какъв букук е пръкнала на тази зла земя. Да, бе, буклук, друг път изобщо не съм буклук. Поне си весел букук, ако не е друго. Изобщо не съм Да, буклук. Аз буклук с празна картунка, лоялен бях буклук. буклук, щеше да нямаше Какво да щеш? излезеш. Нямаше да излезнеш. Да, И как няма да излезна, какво ще правиш без мене, ма? защото щях да кажа нещо, примерно, Какво където... щеш да кажеш, ма? На какво отгоре ще го кажеш? А, Чичо Хю не е спрял да плаща. Always. Няма да се правиш. ти да тази джапанка вече. Това джапанка, носиш джапанките от термето, още на тия клошари джапанките. Дай ги тук в казана и ги запаля, дай. Давай. Махай ги тия чеклите на термето. Анатема. Въобще фърля ги в казана, за нищо не стават. Но си тук на лукса, човек е оставил премиум пантофи, чувствай се, има едни розови, клошарки обикаляш си от термето. Отиди обуй розовите дамските чехли. Абе, остави ме. Просто си глупава, разбираш ли? Няма ги, не знам къде е. Отивай, има 2-3 стаи в апартамента, не е пентхаус. Отивай и намери розовите чехли, просто на кеса. Добре, Ей, бе. хей, хей. Не ми Какво трябва смееш? сега в момента. Сега ти трябва, сега. Не ми трябва. За какво са ми? Защото си една Да глупачка, седя на разбираш. дивана. Дай дистанционното боли ма реброто, то педер, аз ме е шибнал някоя перкат и аз чак сега го усетих, котва от миналото от нощ. Леко щупиш масата, какво се допиш, ма. Няма да е. Дописа букукти, затова се създадя. Че е малко съм. Днеска един приятел ми пише наистина ли само ги кавали и да победи. И заебани става, ма като не е в мен, като е в мен, с малко по-деликатно. Защото всяка е пенсия. Кой е това? Bullet hole. This is my bullet hole. Bullet hole. Светлина. Има си тук на усото кръв. Какво е това ти теста? Кръв. Леко е цепнато. Фенове. Що са ми фенове? Тя ще гръмне пецента, ще промотира бенджито. Гледай и се чувства, разбираш. Карли е в полицията. What a terrible plan is that? Някъде има Mortal Kombat 2 мерна. Спирай се, брат, спирай се, моля се. Се чуем. Има ли звук, момчета? Бойс. Има ли звук? Гледай шоуто, има ли звук? Питам те. Питам те нещо, отговаряй по темата, питам те. Махнате отдавна, питам те. Махнате педала, питам те. Това кажи, бе, кавал. Stay fuck, man, poker face. Гледай клипа, гледай видеото. Гледай премиум HD. Чисто нов телефон, за теб не купих, бе, кавал, гледай. Рестарт пишат. Не е добре, чао.
Цял га играе най-къпите работи. Това на ясно. Утре купуваме боята и да боядисваме. Новите клейки. Сърцето ще направим тук на това. Сърцето на скулата. Курвата, коя е луда. Watch this show. Виж ли, розова и синя опашка, кучко. Така ще направим теб. Сърцето, розова. Ама сърцето трябва да е чистак. Сърцето е тук на скулата. Не, е нарисувано. Розова е синя опашка и бухалката и се мяташ. She gon' let me hit. I lick the pussy up, both hands on the hips. Just so good, like salsa when you dip. Cock straw. Валер Батак, какви са тия педалски музики? Единственият педал тук си ти, брат. Единствено ти и само ти си педала, който не разбира от музика и е див целен и може да си в комбайната някъде с секс бога покрай Хасково, педерас. Ти се обясняваш за музика. Ти не разбираш. Това е нормално за един бъръл селен. Ако слушаш Салга Трейдер, или си от ПП, или от някъде друга. Малко ли послушаш в коментара за качен ли е Revolution Now? Толкова е хубаво, когато ти скачаме китайците. Пращай се в Revolution, прави на път и седи Никол 94 цента. Али брака фалирал си, но е фалирал. Да, Георги Василев с един цент, даже името ми гледа ще Bouncing on my dick, bouncing on my dick, bouncing on my dick. She bad than a motherfucker, bouncing on my dick, bouncing on my dick, bouncing on my dick. She bad than a motherfucker, bouncing on my dick. Got a badass bitch just bouncing on my dick. Harley Quinn song video. Harley Quinn. I need a gangster to love me better than all the others do. Как виждаш дисплея? На една страна и коментарите са на страни, нали? Говори. That's just what gangsters do. I'm fucked up, I'm black and blue. I'm built for all the abuse. I got secrets that nobody knows. I'm good on that pussy shit. I don't want what I can get. I want someone with secrets that nobody knows.
Channel 143. Изпратих ти 666. Ще се видим в 6. Да. Не съм ги видял, брат, ще ги видя после. Йордан Христов, 9:16, чувствай се с моите цайци. Чувствай се, you black and blue. Йордан Христов, чукай Карлито. Иво Василев, 0,7 цента, Great Britain. Достатъчно ти е. Денис Цашев, you sent 8 евро. Чувствай се, маняк. Да. Божидар Грудев, 3.33, Харли Куин за шутката хвани. Стоян Тимов ви изпрати 0,66 цента. Изкара Белинет Александър Иванов. Брат, няма да казвам сумата, да не се засраме, ще казвам ти. Иво Василев, 5 GDP, чувствай се, with Simon G, холдинга е SMG. Oh shit. Win the business. Fucked up, black and blue. I'm ill for. Я да слушаме всички песни за Харли. Something tells me a whole lot of people are about to die. Oh, what up, gangster? Тук ще пеем, да знаеш, пращай, ще имаш куплет. Да. Oh shit, да. Кария дишари от дед, Валентино на банко 5 евро сега. И сега слушай, песен лев е се долга. Няма да пея в оригиналния текст, защото Инстаграм ще ме блокне. Няма да е с попо, няма да е кофти, няма да е добре. Да, обаче и токи, way walking. You will never know the life. Валентино на банко, чувствали са сега? На София, Копеле нагло, чакаш помощи в революта. Ел Кастело, това не са помощи, това е show me your support, motherfucker. Аз съм си помогнал достатъчно сам, you can be sure about it. Така, един момент, Саид, чакай, станахте много. Той отмени заявката за 500 евро, Мертин Сабриев, добре, че отмени, ще се блокнат веднага, казвам. Така, Александър Иванов, 69 cents. Само това ще кажа, Саид Сайтов, 9.85. Явно не ми номер лап. I was raised by the strap. I gotta be damn but the virgin. Too much television, watch me, got to chase a dream. Няма да пея оригиналния текст сега, защото Инстаграм ще вземе моята глава. I'm a low down gangsta shit, chupin faker. But fool down pain, never life to a guy. What can I say? Те ме блокнат, дето пеят тия американски музики. Don't let it go. One, чупай си. Гледай видеото, стереото е топ, пръсен топ, телефона е чисто много е добре. Лято е без интервал 818. Колега, не запознавай. Айс трябва да те спонсорира. Ще ме спонсорира някой друг. Кашона е на път. Човека ще си плати, ще има ексклюзивен инфлуенсър. Ще пуша само неговите бе пари, ще бъда денсър. In the kitchen, but I don't know what's hit me. She say I got the bird, but the line is said to teach me. They can understand it. How can they hate me? I guess they green, I guess they woke, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
е толкова генгста, че искам да я запукам както е гримирана с сърцето на скулата. Бах ти по куха аз. Money must be funny. Велитар Канчев, she is 61 cents. Money. Кристиян Йоцов поиска 50 цента, ще вземеш блок, брат, за тия шегички. Ще вземеш блок. Котара. Харлис револвера. О, Саид Сайтов send 20 евро, Саид. Чувствай се, искаш да го буташ на Харли, Саид Сайтов. Набутай го за 20 евро. Тони Балджиев, пращаш 5 цента, само името и до там, и палец. Искам да чукам, на колко пари. Не става така. Батко сега няма да я подложи чак за пари. Батко не е сводник. Той е нещо друго. Don't wanna see us make it, they just wanna divide. 2017, Bonnie and Clyde. We see the point of living on if one of us died. Yeah. Got the kind of style in a fight trying to rip off. Bicep dress under when she take the mink off. Silk on her body, pull it down and watch it slip off. Ever catch me cheating, she would try to cut my crazy, but I love her. I could never run from her. Hitting no rubber, never would, no one touch her. She be so stubborn, but what the fuck is That Rudek, 1 euro and 02 cents. This. Peter Petrov, 69 cents. Valentino Nalbanto, 5 euro in my motherfucking sack. Yeah, you feeling yourself, Valentino Nalbanto. Diamond G Warrior. Какво? Не. Някой струва. Е, качеството, дай да видя, бе, дай. Ето, твой профил, не. 8 с 0. Това е импостър. Това копеля. Виж го, 300 човека има. Имитира профила ми, а не е единица, а е И. Разбираш ли колко е хитър? Семена, crazy fucking Gemini. Тук искат да те чукат за пари, питат за колко пари. Казах ми, че не се продаваш баш за пари. Ама ако искаш се обяви цената и заминае. Енди селя. Има да бъде. Този профил репортвайте го да замине. Ако искате, ще ви оставя с него и аз ще се изгася. Репортвай този педал Стоян 8. L е това 8. Репортвай, пращай скриншоти, този трябва да бъде баннат. Бан. Сикариус. Kill the imposter. Кристиян Тошев 69 cents. Утре ли ще бодисваме и ще правим сърцата? Да, бе. Това ще бъде legendary. Шампуан. Да. Отиваме утре при Роуза, тя ще бодисва на Катарли Куин. Ние сме с черен гол. Отиваме във Важа. Дай меча. Имам чувството, че вече подготвят нападение. Stay solid, never lie to you. Swear most likely I'ma die with you. I never lie, to be true. I swear I'll try.
Петър Петров. Тук ми пишат фенове на компа. Узнаха ли те, брато? Boy, couldn't spit it out shit. Damn. Damn, Spency. I've been taking big man and deal with this inside. They gon' be a honestly, I'm a menace to society. And the niggas keep on copying me. I'ma change my pitch to pride. Put the shells to the side. Let you know we keep quiet. My G did this so many years, he say that he retired. They might bring him back like Jordan. Oh, I just fire. Out there, I was sleeping. The sleeping guy. The police say that terrorists. They took me like a guy. Keep on taking shit is real. There be some virus. Crash out in the shooting. Both we hurt inside. They never thought that I pull up in that brand new Ferrari. They keep on copying deuces. That tracing and singing high. Said I was bad and out of shape. I'm ballin' like Kawhi. Mistaken that I'm changing. Lost the short big top of mine. I'm all in Cali. Tristan Manning. Strapped up. Чувствуй се гангстер. Shoes I got from Boston. Used to touch your bell. Voices. Calling in the radio. О, делата. Уно. Остава някакъв. Охо. Делта Уно, реброто почна да боли с отложено активиране. Охо. Колега. Киглок. Харли Куин. Джокер Ласи. You saw him before us, John. What now? Wait, what is that? You saw Michael before us. What's that, John? Because legitimate business, John. Oh, boy, Legitimate business. This way. this is legitimate business. Arthur. It's some secret service, secret fucking service, blah, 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 but you don't tell us shit. We're a couple of fucking toy soldiers. Do this, John, do that, John. Tell your fucking teacher, John! О, раздор в холдинга. Охо, Делта Уно. Раздор в холдинга. You pretty little pig. He says you wanted men called Shelby. You got 3 of them. Right, I never heard of you. Then I did hear of you, some little diddy Kai race again. I thought to myself, so what? But then you fucked me over. So now you have my undivided attention. Mr. Shelby? Hey boy, what you think? By order of the Peaky fucking Blinders. Yeah, but it has no fucking subtitles. We can check it out. Alfie Solomon. Давай малко изчекнах в кините. He's of the new management! You piece of shit. By order of the Peaky Blinders. By order of the Peaky fucking Blinders. Go get it, son. Imagine what this is all about. It's a dark Gothic style in Birmingham. I'm not gonna leave them like this. Shima retaliation. Didn't deserve it. Even treat me like a punk, you know that's a fader. You better watch where you talking and where you walking, cause you and your homies might be lying in the truck. I really hate to low, but I gotta low. As I walk and see my soul in a pistol smoke. Fool on a gonna shoot a little hole. And when it bleeds in the night, throw a praise in the street light. Show yourself. Show yourself. The many-faced God.
The many face God. Гледал ли си Игра на тронове? The many face God. I got many faces. And we're the pinky fucking blinders. I can live a normal life. I was raised by the start, so I gotta be damned, but it hurts me. Too much television, watch me, got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my dream in my head and a dream of how I'm a low down gangster shit, human finger. And so wanna raise my anger, fool. Living life to a dollar. What can I say? I'm 23 now. 24, man. This is going, I don't know. Why I'll be so blind to see? Got the one dream. Are you with me? The energy, I got the energy to win. I'm full of adrenaline. To get it, Money and the power. minute after minute, hour after hour, everybody's running. What's going on in the kitchen? But I don't know what's cooking. They say I got the word, but nobody's here to teach me. If they can understand it, how can they teach me? I guess they can't, I guess they know, I guess they're front. That's why I know my life is out of left for. Кой знае всички песни на Исус? Me, that's who. Знам абсолютно всички песни на Исус. Забелязваш ли? I'm a motherfucking fan. Знам всички песни на Lil Wayne, на Prince, на Tupac. Революта Калал. Револта бабулката си било заболяване. Поръчвай песни, ще видим дали ги знам на Исус. Що ли си в TikTok? Какво да правя там? Пиши Революта да го закача на коментар, бе, педераш, ще опестен човека. Колко пъти ще обяснявам? Пиши го ти. Колега. The pain, it's still feeling, catching up. Здравей, колега, как си? Нямаш вода? Обаче това проблем е не, защото борците идват, те ще донесат. Мамка. Мятка и са копили нас. The Town 2010. Пускаме класик. Така. The Town soundtrack. The Town. Чай, той не може чуи. Не бе, копели, не бе. Back. The Town soundtrack music video. Believers. Premium cookies. Да, не съм. В момента куки съм в Инстаграма, ще се нагледат на курви и ще завиждат пак. Стига. С тия неща ще учалга Максим. Libertà. Закінчиться війна.
Не дърпай само тая връзка. Стига се, как сте дърпай. Где ще блокираш Инстаграм, бе? OnlyFans. Добро. Чували са музиката? Има ли звук? Майка му да отпада. Дай малко, дай коза. Got some static with some niggas on the other side of town. With my little cousin K-Roll, he's alive now. What they want from us motherfucking thug niggas used to love niggas. Now I plug niggas and slug niggas and my wrong niggas make me so I'm trying to get with us. Охо, бруците. Каза двама. Трима списа. Майката е толкова много. Чувства се. Виж какво става, двете. Влизай, какво става, влизай. Влизай с обувките, ще мием. С обувки, слушай, утре ще мием, няма толкова чекли, брат, чувствай сега, да. Влизай, влизай. Делта Уно. Делта Уно. Борците, двете въртове. Андър, иска да носи Андър. Сикарио, номеро Уно. А? Чувствай се с обувките, да, си. О, ключията ми твърде отгоре на момачето от кара. Он е да се мапиш. Да. Чувствай се ген. Папич. Папич. Вичко, дай от сервера. Готино, нали? Дай от сервера ми масата за гости, ма. Няма по-добре да не диша балони. Не, аз няма дишам балони. Кой ще отключи? Вие сте дишам. Търсихме петроханка за тебе, ма няма. Не. Петроханка ще се хака, ма няма.
После първо му викам, дай Петрограм, оказа неща и си, няма оказа. Дай, защото ще да... И там има едно, слушай, ма направим ефор. Това ще стигне за 10 минути 50%. Какво? Няма специални мрежи. Слушай, знаеш какво? Взем да разкараме това дитя на някой ще кажеш. Мърдел. Това не може да гледаш, що ли да неща да не? Не може, то няма нищо там, нивата. Партнер. Тия дрехи да ги хвана на това, нали? Как да ги знаеш ли? Тук е детко ми да бъде по-хубаво, знаеш ли? Да, ма яйте, добре, хубаво е. По-пет да има тягове какво. Това майка не е. Това е по-такивата много мадразни. Ще ми кажи, че обадва. Я очаква да се поръча да такова. Да, ето си може да пазиш това в баня. Леко, хващаш това. Леко, без много да първаш и се първеш. Ала ще бъдеш една част. Чай малко се оправи тук. Дай, лям дете, дай. Много по-съществен, много по. Да, ви виждаме. Кой ще се раздели? Купили с нови батерии, бе? На телефона. Не. Хайде, кажи какво направи. Сега ще кажа какво направиш, той е малко. Тази рена ще разправи. Сега взимаш тия работи, изпърсвата масата, ето тази момент. Пак е удешен. Аз ще помогна, да, на Чакай, спокойно. Остана с една джедона, русата. Не знам, за мен ще оставите. Не, да. Трябва да оставиш. Не, знаете ли, тя ти беше. Не ти обиждах да са ще. Да. Слушай, аз се познавам. Аз се да, едно, това ще върши. Не, сега. Мога да се обявиш. Стай. Тук се обявявам цената. Цената ще споделя, брат. Споделя. Тая турбичка, каква е? Ето ви всичките чаши. Аз искам за вода, не за вино. И това малко пия, май. Нищо да пиете. Няма съм с кола, не. Това е най-приятният ми ето. Аз съм шофьора. Спрял съм там на Казаница, да, нали знаеш къде съм? Семейството посрещна гости кушар. Да, как пак ти пусна стачката, разбираш? Разуми Гергиов ден. Да, Гергиов ден, това е велики издяшка. Баба, че ли са посрещна? Да, баба, те спаш. Женя ми го даде. Дерна гала. Масната трябва да е пред Гергиов ден. Ти си ми сложил.
All the pressure on here in day two. Bar spin on the flat drop. Box fresh, wasn't it? So crispy. Topside tails the hip, clean to the pedals. Yeah, he is on form, man. He knows this is his. Brings that speed all right down here. Čak konkurent ne izvršeno jednovremeno sumontenje. Семейство Колеве, нали? Аз да нарежа фалм така. Да, ти нещо по-първо, да се остане някъде там. Още една чаша вода. Тя измита просто я втори път. Тя измита тази част. What поема? Кухите ми отваряш. Да го долу. Камера, че е мога. Не, някой има. Аз се покажа. Кажи се. Здравствуй. Висока ли е музика? Сградата е пълна с малки деца. Добре, изчакай малко. Това е първият ни разговор. Какво Не, няма да изчакам, защото ще свикам полиция след малко. Ще искаш полиция? За какво? За музика? Да, защото е пълно с Знаеш деца. какво ще обясни на полицията? Че телевизора работи, никой ни не е предупредил. Без да ми се караш, ако обичаш кончийки, можеш да дойдеш да кажеш преди 2 дена. Ама аз няма да слушам 3 дена. Като няма да слушаш, не си казала нищо, казваш и намалям. Кой искаш от мене? Идваш ми за първи път ми заджебеш тук. Тут ще е бав дебеланата. Дърпа е на някъде ще има. Аз се намали така. Ма ясно е, тъс не се е показала очите, нито е почвал да му трей. Нито е дошла, нито е предупредил, бахте е батута. Аз няма да слушам. Ще ме слушаш, че мога да го лапиш, букук. Че мъжът си извикай, букук. Ски бахте пътъра, брат. Ти беше сама, за първ път да виждам първия ни разговор, идва и почва да му трееш с шкемето. Бахте е батута. Кажи, ще намалявам, ще е бах. Изгусти раната. Батут. Батут. Батута. Ние сме от Дъндър обаче. Малки деца, Тойоно и ревеш ме на главата като бога. Смени апартамента му, по колко съм платил. Псовей ги, ми въздържите ли възпитано? Ти глад.
Янг долу. Аз па нямаше Какво е, ма? да намаля. Мърка, ще намалим малко, защото ще тук сега полицайите. Знали малко пак с педераз, да ми идват аглата и тук. Знаеш, утре се изнасяме. Ще дам аз едно няма намалиш. После да ходиш да правиш кавали, аз съм в колите пак до колка. Хи, ко ми се смееш, ма? Ко ми се смееш? Издуха целия град, сигурно ще е баймени чиката. Абе, и Той тъпанар. Беришата днеска каза, отиваш на адрес и правиш кавали. Кой така е казал? Трябваше да кажеш да вземем лед. Кой така е казал? Знаеш какво, ще взема аз който трябва. Това е един пул, който ще вземе да прави. Престани, защото ще се скараме, бе! Не ми се пари тук на интересен. Пред хората. Да. Чакай да си видите вече се разкажа. Cause I remind you, I can have them killers come and find you. What for you, bitch? But you can't move on. But Аз се изтегли това приложение. Дигуме, бе. Нашко, да. Да. Нали знаеш кой съм аз? Сикари, бе, това? Да. Сикари, бе. И той е свършено, бе. Тайната вечеря, Jesus Christ and the followers. Да ме как се каже Георги. Ама имаш на рано, да. Там има за всички. Да. Само други трябва да го почна да поминем. Да. Сега, кучко е тук, имаше едно зарязано, за всяка вид телефон. Ще го дам спокойно. Дай го. Ще го доставя. Такова за iPhone, не за тази цена да Всички има да Да. Ти летиш, ма? Дай, аз съм шерва лайта. Тук е много. Тук е това чай, да. Чуго е там от където има материали да включи. Има контакта, трябва да избие там на стола. Там е контакт. Тема не е близо чай. Сега ще трябва това дългото зарядно оттам да го съдам тук. Къде е това заряд? Е, там е вътре на време шкафа. Я вече лайта. Самолет е направо. Внимавай чашата. Точно ми вика, внимай, ти опиташ чашата. Слушай, тук няма ли Добре. Няма, аз бия. Има бърка на барана. Има изели там са го оправили. Трябва. Знаеш ли какво ме пита оня ден едно момиче за тебе? Да, вика, това момче къде се возеше отзад при вас? Една с черна. Една от тия двете къде беше с една руската. Една малка, ниска такава. Седи ли се коя? Дали нещо сме си говорили, някакви такива. А то стига си? Аз искам най-пълна. Еми беше с... Нали отидох да спа при една руса. Маргот. И тя беше с две малки. Къде са най-добри приятелки тези двете, май не знам. Май да. Тя е влюбена в тебе.
А ти в нея. Сега, ако гледа лайфа момичето, направо ще я разочароваш. Може да оставя някъде. Може, ама аз съм там с теб, че ти го стоиш на вазата. Ако дръпи масата от там. Да, трябва да я дръпи малко. Тежка е малко, ама леко е така. Дай. Леко, дай още до край, до конца. Леко, топ. I don't drink wine. Трябва да стане разно. Не, чакай, да го правиш правилно. Ето нещо и го чакай. Коя е? Саша. Работа са вижда да вина. И нас се става. Това да ма чай за тия немейките зарядно. Добре, аз имам други зарядно, но Той има много зарядни. Дай бепо. Ето! Му дадеш ли вейпа? Това какво телефон е? Да ще включа да го? Дай го. Я, майка ти ще е. Сега ще ми канал. Замисля и да включи моите настани. И това да се да канал. И да държи го в ръцете. Бе, стана голям проблем. Как ще го изкараме това? Бе, остана вътре това нещо. 55 тана. Бе, дай ми 50 тана. Защо също това зарядно? Не съм филмера, не знам. О, бай, писна ми вече, тук да правя. Става, добре да се. О, в цялото съм стинки вече, как Бог те временна стая гледа. Бе, Бога. Няма ли ти как да се... Аре, чай за мене, бе. Аз съм пуснал това режима на това неща. Ножицата искаш? Не дам, няма да е. Там ще са чуали обаче. Да. Тя ме му. Защото има летна, не? Правим 50-та. Сега ще видя много края. Оп, ти вкарам. Добре, дай този телефон. Друго зарано за iPhone нямаш. Стига, бе, брат. Стига с тия глупости. Ще го намерим. Вънкър ще? Знаеш кой имам безжично ялачка сега. Имам друго. Гледай и него да му и беше малата. Това зарежда мърсен топ. Хакаш го и го лепиш отзади. Максейф имаш ли? Като сарака вътре има, лепи го. Той има две коди. Пъкни го е там, слушай, знаеш къде? Пъкни го е там, на мястото на USB-то и гостей се зареди, ще го дигне много бързо. Не го барай, изключи сега лайфа, ще го пуснеш после. Гостей го зареди телефона като хора. Ще отбележа после в лайфа, те ще последнат без лайфа. А? Така. Това ще не правя, няма помня. Чай съм, той гостей. Той е USB-C или
Окей, да е хубаво да не го потурча. Ма не бе, ако ще зарежда с най-силното. Е това, за 20, за 10 минути. Аз съм с iPhone зарядно, не ми зарежда. Да. Това пак не става. Не може да ми става. Имаш на един стая и едно бързо. Вие топ, това е за iPhone. Аз не съм с тази цена, аз съм с тази. Ясно, просто го настой къде трябва. Добре, готов. Аз зарежда там. Чувствай се, да я пушим тук отвън канала. Без много шум. Ама са не моля да пуснем лайфа в TikTok малко да ги търпя. Ама за къде бе? И басвам ги за TikTok. Да. Тук гледам, че пускал. Да, ще взем пепа на тяло сразу. Ще се изпълним. Тръгаш тук, двираме, Да, че малко да обера тук да тия букуци. Аз направо... Не знам кой ти кажа. Той кажа, изпълняш кой? Се размяткам това малко. Да пъша. Че да отворим. Първо добре ли ще ма? Че да отворим малко. Да пробваш. Че само да отворим на тази страна, там пачава да не качи добре. Давай ли иска? Също не. Измия там на малко. Нас. Това нещо как се бачка с него? Какво са върти, мърти? Двой. Бога са върти, така са. Той е свикнал направо да го ръководи. Аз не мога да го държа това нещо. Как да носи тия чеки 2 пъти, 3 пъти падна. Дай да го надолу. Слушай, бе. Джек, стига напред. Цялата работа. Кой от вас му взеха телефона и той е там? Телефона? Някои деца возят 16 му взеха телефона, казаха. Не може. Ще някак да ги пушнем деца. Те те викаха на разпита. Сутринта, да. Едно му бизнес. Писа ли там един час да занимават го? Не, тя писа на компютъра, аз викам, му казах, това Имаше една руса пачава там. Руса? Да. Не. Една черна писа на така. Вика, карали вода да биете циганите. Викам, какви цигани? Те цигани обяснили им, че те си бяха Аз им викам, ти защо не е казал такива работи, не знам колко са такова. Ма той аз не съм казал такива работи, те са едни просто кучета, разбираш. Това са най-тъпите полицаи в света, искам да го знаете. В интернет говори, че биете цигани, това не. Сега, в интернет като говори, тъпа полицайки, ти си курва. И ти го знаеш, ти си бакук. Сега слушай много внимателно. Курва. Ти си курва, ти много добре го знаеш. Ти завал ти в полицията да не там. В мирисани с униформата педеразите. Сега слушай. Вие сте най-прости чингета в целия свят. Аз ще го направя феймас да знаеш. Сега това ще ми е работа само. Сега ще ви изкарам снимките, ще ви изкарам имената. Няма да имате вече инкогнито, да знаеш. Сега почвам. Ще ви побъркам. Не, няма инкогнито повече. С насраната униформа, колажи, мемета. Къде да минеш, трус не е ли от мемето в газа? Сега ще видиш. Аз за вас съм Киро Брейка, вие сте Расташки ку в газа. Да, ще ги побъркам. Ще ме разследва Делта Уно, разбираш. Сега нали знаеш Делта Уно като фърли сака и си кари от почва да снасят информация. То Соня, брадаре, къде се е бал, къде си смъркал материал, газ карал патрулката на друса, handle my business in your motherfucking ass. Ще ги побъркам. Бифа е до край. Педерас мъсен. Такова. Пък тези двата дет ма зачатка, майко мила, падаш канала, брат. Директ на менте рапидо. Не, брат, как е ти от си? Защо няма никакви проблеми. Взех си бичовите генгстери, ни джалба ще пускам нищо, заминавам на почивка, аз да знаеш. Отивам в казиното в Монако да играя комар, али брат, ти ходи на работа и прибирай се на същия локейшн everyday. Да. Много е готово, разбираш ли. Хендъл му Това е бизнес. твоя ли? Да. Чувствай се. Не си го израбал целя? Не. Те са много добре също. Трябва да е каква марка са. Black Wolf, публично. Само такива зелени, само такива пуши. Feel so good. Уния също са много добре. Дебелите се смучиш, опъваш, Да, бе, че делото, брат, да. свърши пак ти. Дебелите вредове. Ти трябва да потренираш малко повече, да знаеш. Ти не си на стероид, Не съм. Ти кой взема? Той да мълче. Абе, дай на мен.
Аз ми го продавам. Дилъра е тук да кажеш. Я да видим, изкарай хапчета. В колата съм, между другото. Какво ще ги видим? Сега се При сещам набор, много. какво представляваш точно? Коя му е съставката? Брат, долу е добре, не задържаш вода. Метан, ама без вода, задържаш. Чиста, да, чиста. Правиш чист мускул. А прави ли крампи като това струмбата? Тя стромбата суши ставите, да, това правиш. Да. Еванията майка направо се еба Не, майка. не. Кесмени, По-добре взима я навар, брат. кесмени апчета. И я навар, взимах нещо, като ми сваща ръцете, жилите, като ти баса сващам Аз прасеца. нямам такива проблеми. Ти нямаш натисни на другото. Не. Дай да Ама видим. марката е таз Хюма. Инджийска, брат. Дай да видим твоите хапчета. Дай на батко. Сега съм на 40 мг само, брат. 40 мг. Чакам бала само да мине и гледай какво става. Аз съм на 30. Твоя ли е бала? Моя, да. На колко години си? Аз съм баладжа. И аз. То 18 годишно. И аз съм. Аре бе. Бая се изцепил за 18, бах малко. Аз на 16 бях охрана на Далана. И бах малко. 2 години съм вече До там. кога ти продължи кариерата? Смисъл? Борците туди. До 50 зимата. Свърших вече. Последен лагер, това онова. Какво намеряваш да предприемеш след Олимпиадата? Ама аз вече башкам това, няма занимавам с хера. Сикарио номер Тренкаме само и 1. това е. Въпросът е, че много застана на камерата, как ще бъдеш Сикарио? Май те обявихме. Си бал мамата. International Theory. Като тиш да вземеш сака от някъде и ще те гледа на стерео. Какво правим? Или едното, или другото не става и двете. Трябва да потренирам. Аз Сега почва да тренира, от един месец трябва да сменя, ще го направя машинка. Аз не вземам нищо, аз даже и креатин не пия. Аре, добре си какво. Ако трябва да ходим, освен като съм наспал, да ходим съм борен. Да, защото ще дойде един ММЕец, той съм бист. Сипал майката, ще вземе направо да му го бива от прехвърления мелници, това, какво ще прави Фьодор Емилияненко от Сливен, бах мамо. Много е генгста, не знам какво ще правим. Само че още не се обадил да приемеш файта, не знам. Бая време ти трябва, Бинко, розовата пантера маняк. Да се обадя на Люба. Не. На бат файта. Те са му се обадили вече. Има там някаква свързка. Детето му иска да те види това, това. Те ще са видим, ще са видим. Сега ще му се обадя Не на бе, файта. те не е баш сега. Нали, изморя да ме е трансформиран съм. Ама има време, ще се видим тези дни. Аз отивам 3 дни във Варна при другите файтери там на Теодор Христов треньорите. Да, там ще тренирам с тях малко файт, това хендъл бизнес, снимки, мимки и отгоре. Това за нашото. Не, ще отида за малко, докато трябва да освободя ребенбито и да такова. И да се върна после отново. Ще отида за 1-2 дена, не знаеш, ще ходим в Рози. Тя на покани. Да. Ще ходим Ергена се пренасят във Варна за 1-2 дена. Отиваме да го извършим на Рози. На пут. И се връщаме. Да. Те докараме ли някой варненско такова да почне да докара с тебе екрана на партньор? Няма проблем. Ще я вземеш. Ще можеш да свършиш работа. Няма проблем. Добре, ще ги уредим нещата. Да. Батко ще подава малки фенки, 18-19. На борците. Идей сега ще ми кажат, ще кажат, те сега утре ще ми изкарат нов лист, ще кажат склоняване към безплатно сводничество. И па вашата мама ненормална е тъпана или да е. Това са тъпите чингета в целия свят. То няма такова нещо, разбираш. Сега ще разследват откъде точно и кой е казал. Аладин ще свалим лайфа, деца да му трябва пред жена си. Той предизвика всичко, разбираш. Аладин от Асеновград. Аладин седи в тях, а тук е 10. 100% са обадили. Не бе, нашите са много големи глупаци. Такова нещо в никой друг град не може да стане. Това са големофрени. Това е изтърва вилици вътре масово. Дебелите вратове. Бината днеска ми звъни, вика, кажи му да влезе това. Чаката да искаш битки да прави. Кой е Бинков? Да, ама аз бях на много други места. Челото ще му боли челото от и педерази. Тук взимам боли, просто някой ме е шибнал един аперкът там. И това онова. И какво скачва, че попичема? Не, 3 влязаха, ама скачаха. Двамата настръхваха най-много отгоре. Беше ли, брата?
Не, бях развързан тогава и отгоре ме фанца, поемам палки, тига, чакай, не имаш ти па майката, спирай, и взимам тукати. И тако, и другия в кръка с тезра, той насрам, това малко ми пуска, твоята майка осрана. После дойде другата смена, тях и викам, влизайте и вие, педерас, давай вече с палката, разби ми главата, съм по-генца, като изляза, майка ти ще иба, Айде бе, чакай бе, аз ми се ходя затвора, вика другия. Ма викам, колко ще ми пускаш парното ли, като го раниш ме убийте, бе, педерас, 7 часа без вода, майка ти ще иба, ще ме запаля с униформите, жена мръсна, майка ти ще иба. Убий ги от глупости, такива наредби, умри бе, умри с униформата, умри бе, ще плюя на гроба ти всеки ден, не копеле. Ще идвам всяка неделя да припикам главата ти, бе. Нека кокалите ти изгорят, фада, педал. Майка ти ще иба, аз ги мразя и те ма мразят. Умри, куче. Аз ще го оправя. Тигров ли беше в килията, той умрял от циганин? Той в това. Да, Борис Вълучан. Да. Къде? Тигъров, нали Тигъров? Де я го знам, не знам фамилиите. Сега Тигъров, ти първо ще разследвам. Кой е бил социалните им мрежи, това, али братя, и го наби феймес. Що им каза, сега ще изтъркат профилите, бе, правят. Ще ги намерим, you have me connected. I got hackers. Какви са тия пори? Тайна. То ще се разбере, когато се изучи рекламата. Достатъчно. Няма. Трябва да плащай. Не съм видял нищо в революта известия. 1060 човека бъркаш си дупен. Стоите готино, много хубава криминално кино, екшен кино. Това СИК 2026 борците се събират. Глео към гръб изкара, глео. Говелото. Не би да влия в лайфа, на вляза. Кой? Дай заявка. Мъжта. Как се пишеш? Георги Види. Само, че е тъмна, виж, не може да се приема. Нещо има. Не съм аз това. Г. В. Георгиев. Петър Петров send 1 euro. For 1 euro, микрофония. Да, брикне на десетил музика, брикне на грешна музика, тук и до това много приятно. Бая се изцепил, колко дори на Бог. Сталото на Бог. Невъзбужда много. Подредно, не? Сумчета. Питай, сърдечко състава на това. Почва крака. Не, аз трябва да се облазя, ако взимам с това. И е окей. Стереото падна. Няма звук вече при вас. При баса. Трябва да рестарт. Ляка свършва. Това е ляка свършва. И започва какво? Андърграунда. Ти сега като съм да го рестрикна, ако няма влият хора? По-малко го виждаме, като го рестрикнете, почва да намаля. Тури на бол. Искаш да кажеш да се меня, той май много големя и такова. Добре. Такова средно. По-добре от средната. Благодаря. Аз трябва да седя на по-лайт мотив стероиди, да не стане прекалено динамично. Ще стане да си ебам майката. Що не пускаш стария профил? Защото е в ченгетата, те висят в него в момента и правят чеки на курвите ми и гледат чатове. Петър Петров 69 cents. Чувствай се. Голям от сумата, добре на тази. Добре, за някакъв пече май. Много е добре. Кафенци. Топалка. Много ще излуша.
Айде, пусна пак. Аз като го пусна пак, не са рестрикта, нали? Не. Кой не са рестрикта? Алекс Петров 2 евро. Това е заради дето снима долу. Да си имаш в тъжаците си заложих на пидерастизъм, все едно ще правим чеки. Да пеша. 12 и 15. Колко е? Чай. 12 и 27 към и 45 ще пръсна. Това го ли стреква? Да, ама това е заради пушенето. Ти си в TikTok-а. Ма не, той няма никакви проблеми, като го разтикне, за колко спираш. Той само ти го изписва. Адвокатът ти не може да го изиска. Може и то ще стане утре, днеска и ги е Георгиан маняк. Днеска почуят хората, няма от кой го изиска. Прокурора се бърка в газа, фана на черния Кинг Конг и това е. Да. Прокурора ще го изчакаме да видим какво решение ще вземе, ако не, анатема. Името и всичко изпукано на стерео. Оп, бината. Я го видим. Не мога да видя, днеска бях във Вихара си, имаше много денсинг, стара си, играхме с цигани, мигани, имаше тежки, имаше много точки, това трябваше да избия, имах да избираме разходи и това. Тия дни, като е по-динамично, ще ми кажеш да отбележа профила, ще направя в това и ще се пускаме. Да, ще те пуснаме, да, мен ма баннаха, не знам. Да, сега накрая ма баннаха заради тежки калежи и глупости. Николай Масларски 2 евро, Индамикс, чувствай се. Ще се пускаме, сега ще направя някакъв нов TikTok, трябва да видя къде ще вляза през нейния най-вероятно. Ще вляза през нейния в TikTok вечерта и там ще кача. На нейния акаунт. Сега те като заминат, като се поправя да се изпълням, ще пусна още половин час. И ще кача там, ще трябва да пия добавките и трябва да лягам, трябва да съм спасен 8 часа. И трябва да се такова. Трябва да се разтървам. Да. Трябва да почвам да спа. Чувствай се и ще се чуем после. Пиши на това и ще намеря. Ай. И сега като го хоста, как да го махна за това? Чай са. Не, то се е добре, ти си пуснал за прозорци. Да го махна за това за прозорци. И аз много не го разбирам как точно става. Това защото го добави за това стана за прозорци. Тези 32 евро да бях си купил едни SP500 и бас празня да съм. Чакай бе, Алекс Петров, къде дали 32 евро? Си праща пари и си изгубя разсъдъка и почна да съпортваш те. Чакай бе, маняк, чакай бе, какво искаш бе? Какво не получи нещо, плена му суга ли? Какво ревеш бе? Къде си пратил? Нищо не си пращава. Чакай, тук някой друг праща. Те, Жулиен Колев 12 евро, Индамикс, чувствай се агентства маняк. Това, прескочил си китайци, прескочил съм ги аз, вътре си в холдинга. После ще има палец, стоилно и си пишеш в валута. Другия и той за тия равни сте люди купиш за черния друг. Нищо. Вино. Банеч. Бонус кръш. О. Трябва някой маникюрска да ми прави купица. Си болна. Питата ми стана като Тарзанов на биване. И такова. Аз ги търкам, едно. Ти на коси? Добре. Кикбокс. Фитнес прави. Файт. И това. На диета ли си? Бия да ям чисто, ама колко си на диета? Ти си 18 годишен, коя диета е метаболизма ти е на макс. Всичко трябва да се яде, кое диета? Чувствай се. Лапето стои човека. Празнян мъква е, бе. Ти лапите ти са 18 годишни, готови са за армията. Ти луд си. Давай, братан, воеват. Те солдат. Много са отворени в този TikTok и... Много много са отворени. Той един беше много отворен там, двама. Добре, че наспънаха полицайци и бал майката.
Че го вземе да отидем там, 70 коли бяхме направо. трябваше да фащат дисаги и да фащат някъде към гората. Макар че там и те много се събрат мангалите. Да. Мен ми каза едно момиче, като била съм там, това е нещо страшно, направо кухи седят на 50 метра ближда, да коли от Мовдив такова. Ние оня ден не бяхме много. Георги